Добре дошли в Joyville, игра, която адски много наподобява Poppy Playtime и е адски интересна. Като отново ще ни се наложи да решаваме поредица от пъзели и да оцеляваме срещу ужасяващи чудовища. Ще успеем ли да се измъкнем живи от този плейграунд, предстои да разберете. Ако играта ви хареса, след като изгледате епизода, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така остават 24 часа до теглянето на победителят за двудневна почивка в Гърция с мен. Така че ако все още не сте се записали, отивайте в Instagram и погледнете последният ми пост. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Това отпред изглежда крипи. Да започваме? Няма кът сцени, започваме директно. Луди були ли? Какво е това точно? Не мога да прочита, много е тъмно. Но тук мога да се тръгна, защо не? Имаме асансьори, които... А! Мога да ги кликна, но не работят. Много е крипи като цяло. Отваряме тази врата. Тук имаме камери. Това не е ли онова дебелото създание? Знаете ли какво? Нищо не става. Я да проследим, най-вероятно някъде връзката е прекъсната. Да. То ще е хубаво, ако се виждаше докъде водят тези кабели. А! Мога да местя кутии? О, още една врата отваряме. Имаме запис. Да, записва. Okay. I don't know what's happening here. Yes, this thing is terribly wrong. Ooh. Everyone, all the children and the other employees, they vanished without a trace. I'm the only one left, and I don't understand why. Uh-oh. I saw it. It's a creature so horrifying it haunts my every waking thought. Its appearance, it defied all natural laws. It had eyes in its mouth. Дали сега ще го изяде по време на записа? It's like a nightmare brought to life. И ще остави камерата тук. I can't even begin to fathom its purpose or origin. Охо! Май това ще стане. It was just here. Пич, тихо бе! It's out there. Да, виждаме. Roaming in Joyville. Searching. What does it want? Why is this happening? Аз не знам. Защо питаш мен? I need help. I need to reach out to someone. Добре. Anyone who can explain this. Ще ти помогна. If you're watching this, please send help. Изпращаме. Terrified. I don't know how much longer I can. Само дано оцелееш. Ау. Не е оцелял. Май точно тук е умрял. Ех, да му се не види. Чакайте да изчистя кръвта с тази стирка. Тя е някаква много дървена. Дори звук не издава. Опитах се да почистя. Насам няма нищо друго. Добре, значи сме насам най-вероятно. Оу. Да, ето тук има врата. Това не ми харесва. Много крипи. Трябва ми ключ най-вероятно. Ай, сега ела го намери този ключ. Аз къвто съм слаб. Уу, това има бая големи ногти. Тия шкафове не се отварят. Много лошо. Тук има отворени. А! What? What? Тези се отварят! Е, това е скандално. Какви тролове само. Еми, добре. Нека я отворим тази врата. И да видим какво се крие зад нея. Ау, това го изстрелях. Малко жичка джийска работа. А сега как да знам цветовете обаче? Това е по-интересното. Трябва ли да има някакъв ред, тя да видим? Май не. Ау! Ето как трябва да са. Зелено е едно. Добре, че това го видях бързо.
синьо е 5. Така. Изи, изи, изи. Лилавото е на 4. 2 е червено. Остана бяло и жълто. Бялото. Светлина, моля. 6. Добре, видях го, макар и в тъмното. И сме готови. Штрак. Дойде тока. Опаля. И... чудовището го няма. Много добре. Направо идеално, бих казал. Сега ще умрем. Всички. Оу, какъв стар асансьор. Това не ми вдъхва доверие. Дано отиваме нагоре. Не мисля си за надолу. Оу. Ние май заседнахме. Добре, качихме се нагоре всъщност, което е... найс. Лули Були се казва. Упс. Заключено, разбира се. Тук отново имаме нещо с цветове. Меченце. Какво трябва да ти докарам меченце, за да отворя тази врата ли? Ами добре, нека разгледаме. Това според мен по някое време ще се активира и ще се отвори и ще се опита да ме изяде. Ох, това се отвори, бе. Чук нещо. Аз ли ходя? Да. Ох. А, обувки! Тук трябва да се опитам да отворя абсолютно всичко. Ето го мечето. Казва се камера. Hi there. If anyone is watching this, please listen carefully. Слушам. My name is Ethan Jenkins. Добре. And I work at Joyville. Something terrible has happened, and I don't have much time to explain. But there's something important you need to know about this teddy bear. This teddy bear is no ordinary toy. It has a special chip embedded in it. A chip that can do incredible things. Какви невероятни неща? It's a long story. I can't risk revealing it on camera because I don't know who might find it, but I can tell you this much. It opens doors. It has a purpose beyond that, but I can't go into detail right now. Меченце хакер. Но то няма батери, милото. И не знам как работи. Може би някъде тук ще има батерии? В раничката? Няма. Еми дайте поне докато има все още батерии, да отворим тази врата. Ето така. Оу. Оу. Аз не исках това да отворя. Исках вратата! God damn. Това ще заболи. Не! Оре, това се затвори! Hello, and welcome to Joyville. My name is Harrison Vanderbilt. Poppy Playtime? Само че нещо различно? Should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories. Crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy. Защо започнаха да правят тези увеселителни паркове страшни? We believe in the power of imagination. Аха. Delight the toys can bring to children's lives. Я да им сега какво трябва да направим. Мога да се кача нагоре. И стигнах до никъде. Да бе, разбрах, млъкни.
А, мога да взема някакъв билет от тука. О-оу. Това накрая не ми хареса. Никак не ми хареса. Сега да не ми скочи някой изрут. Този прилича на един от гарден обамбан. Ехо! Ехо! Има ли някой тук? Аз мисля, че с този билет ще мога да се пусна на това. Не. Да винаги съм искал. Уха. А! Не! Какво стана? Изхъбих му батерията. Аз не съм добре. Как можах да го направя? Това е измама! А това е крипи. Уу, мога да играя на това, ако вкарам билет. Но къде се вкарва билет? Аз имам. Айто тук. Айде. Раз, два, три. Как си играе това, бе? А! Май не искам да играя повече. Защо? 3 hours later. Явно сме насам. Как си играе това? Нямам никаква представа. А! Уцелих нещо! Червено! И свет на това, и свет на това отгоре! Което значи, че трябва да запълним дъгата. Да не би да трябва да гледаме от тук. Оранжево! Оу! Аз не погледнах. Добре, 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 добре. Оранжево, тук е оранжевото. Добре, не ме изяждай. Така, ще стане ли? Я да им дали е това. Стана. Какъв цвят ни трябва са жълто? Добре. Жълтото го намерих, после ни трябва зелено. О-о-о, това ли беше жълто? Май не го оцелих. Опа, жълто, зелено, синьо, тъмно синьо, зелено, така, сега ще го направим. Синьо, тъмно синьо или лаво? Синьо. Последни две, тъмно синьо или лаво? Това е толкова изи... А този е готов да ме изяде. Спокойно ме, пич. А то си е на лилавото. А, добре, и сега какво правя? А, добре, мога да кликна директно. Чао! Чао! Дано не те виждам никога повече. Изрут такъв. Ахам... Какво е станало тук? What? Дано това не се счупи. Сега ще умра със сигурност вече. Чувам чудовище. Виждам и очи. Ау. Вземи бързо този фенер. И бягай. Ау. Ау. Мога да го включвам и изключвам. Ааа!
Нямаме. Пич, разкари се, бе! Оу, ма той на тука е бил. Добре, де! Чаках сигурно 2 минути, той не се разкара, дали не трябва ходя към него? Моля ти се, ще те хвърна с печето! А, скри се, добре. Йоу, йоу! Все повече и повече ме страх от подземия. Ще хвана наляво, тъй като той беше вдясно. Тук имаме нещо, което не мога да... по което не мога да пипна обаче. Така че автоматично идвам насам. Danger. Тук не мога ли да изляза, не? А това колко ли пък ще бъде danger? Ми, не е страшно, защото не се отваря. Не, пе, ми трябва да вървя, значи, в другата посока. Като на мен ми се струва или чувам някакви звуци? Оу. Оу! Това пък е червено! Няма да ми седеш, нали? Прибери се! Прибери се! Прибери се, ти казах! О, добре, прибра се, прибра се. Не ме изяде. Не мога да повярвам. И отново съм в неговата посока. Какво е това, бе? Гигантски червеи ли ще ме преследват? Май-май. Така, гасим си фенера, за да не хамим батерии. Тук ни трябва ръчка. Тук най-вероятно мечето ще ни трябва. Или по този пък начин ще го заредим всъщност. Ето я ръчката, къде е? Да, обаче... няма да стане, брато. Всъщност имам идея. Айде, де! А, така... си направим стълбичка. Я да видим сега. Не знам дали това е правилният път, но аз го направих. И на тук имаме врата, която е затворена, което значи, че пак ще трябва по този начин да се върна. Най-после една игра, в която да има ограда и ти наистина да се наложи да я прескочиш, а не да обикаляш. Буквално направихме най-логичното действие тук. Сега. Штракам това. Това. И вкарвам мечката вътре и тя ще се зареди на колко процента? Моля ти се, бъди на 100. Да, най-вероятно. Освен ако нещо не се намеси и не прекъсне зареждането. Взимаме го и идваме насам. Така. Действие, меченце. Уу, даже батерията не му падна. Страхотно. Имаме си и фенер. Колко по-хубаво от това. Той го отворихме. Той не се... А, и това се отвори всъщност. За дъне на улица. Най-вероятно и това. Да. Ами в такъв случай... идваме насам и стигаме до някакъв си геймрум. Всъщност асансьор към него. Еми отиваме, какво да направим? Води ни нагоре. Ние най-вероятно излизаме от някакви подземия в момента. Оу! Evil, evil, evil. Крипи, крипи. Много крипи! Сега, имам две възможности. Тази и тази тук.
какво искам, черви или evil. Ха. Еми, там не ми свети, но тук ми свети. А, само че тук ми иска заека, не мече. Което значи, че има още една такава играчка. О, не. Започна се. Пускаме федера. Отваряме тази врата. И сега вече стана страшно. Оу. Оу. А това за фенера няма ли да се разкара добре? Често да ви кажа, страх ме е да мина от тази страна. Я да видя насам какво има от тук. Мога ли да вляза? Не. Аз дори не мога да видя... А, мога да видя какво има долу. Някакви въртелешки, парзалки, облаци... Насам имаме врати, които не се отварят. Не се отварят някакви картинки на земята. Какво е това? Значи, зеления се казва Рони. Имат си имена. Интересно. За някой друг няма ли? Сейни. Ама не, май не съм я виждал. Тя изглежда добричка. И розова май, не знам. Оу! О, братан. Скарам я къла, бе. А, червения е... Морай? Това е повредена врата. Май мога да се пуста по тая парзалка. А, да. Можем. Уху! Добре. И изведнъж сме долу. А, ама ние тук вече бяхме. Но не беше толкова страшно. И тази врата не беше отворена. Май. Майко мила! Майко мила! Не знам къде отиде този изрод. Това нещо направо ми изправи косата. Аз не знам дали все още е долу този пич обаче. Да. Да бе, този пич да не бъгна бе. Не се маха от тука. Хеми явно нещо съм объркал и не трябва да идвам тук, защото този не се маха вече от 5 минути. Ето, би ме. Би ме. Биме! То също в парзалките не мога ли да се крия? Мога? Ами, дано това свърши работа. Нека пробваме, чакайте малко, че преди... Направо ще да получа инфаркт, това нещо като ми изскочи. Да, този път го очаквах. Плашещ си е. Оцелихме дупката и да видим дали ще ни подмине. О, не. Разкарай се! Тъй проработи сега май. Махна се. О, то даже музиката се смени. И светлините светнаха. Ехе! То колко простичко било. Въпреки че това другото не би трябвало да има проблем. Защото не знам някой първоначално да се сети да се завира в парзалката обратно. Най-лесно е там. Още повече като си паникьосан и не знаеш да къде да хванеш. Сега какво е това? Коридорче. О, не, врата да се затвори. Да му се не види. Какво имаме тук? Такова за мечето. Добре. Активирахме го. Нищо не стана. Това е някакъв плейграунд тук. Имаме две парзалки. Това батут ли е? Какво е? Или е бутон? Може би... О, тия топки колко ги харесвах като малък. Може би е бутон. Тук имаме купчен. Така. Взимаме го. И да го преместим тук. И какво ще стане? Оу! Това се вдига, добре.
Ясно. Открихме първата част. Само че аз трябва да съм застанал предварително на това. Той ще ме качи нагоре. Тук имаме жълто блокче, което... секунда. Да активираме първо това. Аха! Построили се този път. Изтроли ме! Поставям мечето, взимам блокчето. Ще си щупя главата след малко. Така. И вуаля. Пускаме това. Остана. Честно да ви кажа, нямам никаква представа. А! Тук е зеленото. Ама там има друго зелено. Остана. Тук ми трябва червено. Само част червено блокче не виждам никъде. Добре, интересни пъзели получавам. Най-вероятно тук има някакво скрито блокче. Да, ето го. Ох, знаех си. Натискаме това. Вратата се отвори. И сега ако го махна, вратата се затваря. Добре. На нас тук ни трябва жълтото блокче, което значи, че първо ще отидем за него. Опаля. Оу! Само че така си затворихме зеленото пък. Да ти се не види! А взимаме първо зеленото. Защото червеното отваря тук и то няма да ни трябва в момента. Зелено. Така. Взимаме жълтото тук. Я чакайте само да пробвам. Дали това ще проработи сега. Така. Всичко изгасна. Трябва да дойдем до тук, за да си вземем червеното, да. Опале, вратата се затвори. И сега най-вероятно ще стане нещо много лошо. Evil, evil, evil. О, не. Очаквах нещо често казано да изкочи там, но не изкочи. А, тук дори е светло. Но слизаме в... Оле боже. Остана бе. От! Покрива... Тавана ли падна? Усетих как нещо ме удари. А-оу. А-оу. Добре, значи сме на... А-оу. Това не ми харесва. Нещо влезе. А на нас всичките изходи са затворени. Трябва да се върнем или? Ох, ти обаче ме тролят. Ехо? Ехо? Олеле майко! И сега коврем! И сега? А, вратата се отворила! Боже мой, дано се подхлъзнеш! Боже мой, дано се подхлъзнеш! Затворено! Алето всичко е затворено! Опа! Този звук не сте го чули, който го издарох накрая! Добре, играта определено е направена така, че да не можеш да я фърстрайнеш. Ох, добре. Поне преди го уцелих. Директен ляв завой и след това трябва да забия надясно. Също на това имаше някаква скрита врата. Оле, майко! Слязох в метрото. Мисля, че бяха на стената. Видях някаква нула накрая. 4.
8. 486. Но липсва ми нещо! Ми спуснах някъде! 6-1-4. Малко ми напомня на Дорс. Изведнъж се телепортна маняка зад мен. Ух! А така, излизаме от тука. Живи и здрави. Проблем? Кога и как? Ей, сега стана много лошо. Ще се размажем. Това размазване ще бъде в Joyville 2, когато излезе. Да, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, след като излезе втората част, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.